Виж на един мой приятел Топстия БГ, виж ме на него по канала. Ти, аз ще кажа пак канала, чук забравих. Мега БГ. Колко абоната имаш? 3292. Ам къв ти оня фалшивия скайп ли там? Не те да го знам. Нали това, как ти го знаеш сега? Ма ти бъзикаш ли са нещо? Какво? Бъзикаш ли са нещо? Не бе, ти ми. И какво право да... брат, това точка само и много голяма е. Много такъв, като на мъж. На кой? На Мега БГ. Знам. Той ти викаш, конфиш ли ползваш? Да. Казвам ти са на 16. Щенчика е той този някакъв малък, кой се абонира за него. Нали? Тия брат само за клипите се абонират. С много хубаво се направя. Нали? Ами не, викам ти ще му помисля за някакъв нук. Ще каже той с някакъв 2 годишен аз. Кой се занимава с него? Батко ти кой е? А? Батко ти кой е, викам? Фена. Фена. Не, Сони бих ли Томф е? Не. Той път в четне. Той е братовчет. Томфа ти братовчет, те ли? Фена ти брат, те ли? Не ти паролата, какво ме лъжи сега? Други известни братовчеди имаш ли? Ще ме лъжиш, че ти паролата, не ти паролата. Ти ми паролата. Не ти. Ти бе? Не става. Не знам. Неждан съм бъркал, като съм тя написал. Не виж как е. Я чакай малко. Какво викаш, ще не ми ти паролата? Нали, да, не ти. Ти бе. Аз я смених, чакай. Такава. Ти ми паролата. Ама после влезеш сега. Моята само искам да се помня, защото се стоима излъга. Не съм бе. Нали си как, че ако те излучаш, ще дам там един чест показ. Някои други известни батовци имаш ли? Да, Ники бе. Той къв ти? Той къв ти? Войчо. Къв? Войчо. Ти не си мангала. Войчо. Не, базикам се. Базика са. Къв ти? Къв ти? Никакъв приятел на братовчет на XXL. Брат, сега братовчет ти, кой беше там? Аз имам няколко той XXL, първи, той му е ведно и той... Защото ти, някой даже не ми се падат братовчети, които са добре, да кажем, XX Shadow, той не ми никакъв, ама такова. Такова, той снимаш, той един път с Ники Уей игра на такова. На GTA 5. Че GTA 5 имаш ли? Да, само че някой тент. Ти какви игри имаш? Чакай се. Сега чакай. Имам доста. GTA 5, Minecraft, PES 2012, CNCO дяволската версия, CNCO обикновената версия, CS1.6, CS Source. Ти ли това? Стига си ми влизал от акаунт, това е. Как ме лъжиш? Сбъркай. Май 2. Не, един път я обърках. Много бъркаш, така че съм попас. Ти откъде си? Ти откъде си? От нашото село. Кое е нашето село? Реало. Кое? Реало. Сега що ме лъжиш? Оттам съм, бе. Къде, откъде? От Тряхово. Къде? Дай се пасали, за какво си постоянно ме лъжиш, дай се паса истински. Не за ко. Ти не шмериш. Ти ко ще ми дадеш? Че с каски. Ти ко ще ми дадеш? Нито ти беше. Войчо е. Не ти беше ми. Добре. Томова първ братовчет ли ти? Нали, Ралф ще беше първ братовчет, ако пак. Не, аз имам двама
Ай, Аз ще остана. За някаква пасия на машина. Малко, да, малко не. малко, да, малко не. Знаеш кой ми батко е? Кой ти бе? Да, то с Мидор Трол, знаеш ли го? Ишмай. Сега го Не, извикам. знаеш кой? И познавам ония безбързо като моя грати. Кой? Ония. Не, той не е от България, в смисъл. Значи ние от България, ама го познаваш Не те. в България, ама в твоя град, ама тук в България. Ти в коя държава Аз съм живееш? от България, аз съм от Гърция сега. От кой град си там? А? От кой град? Истанбул. Мале, колко съвършено са били. е. А бързах си кажа, аз съм в Турция, спокойно. Турция, кой град там? Аз съм в България, обаче живея в Лондон. Да. Да. Аз имам лея там, без бързък. Той ти батко, Учи ми в София. ти батко си имаш без. Баща ли има? Какво? По Казахстан баща ли има? Не, там е кой. Кой? Искаш да викнем Мидор Трол сега? Какво? Искаш да викнем Мидор Трол? О, да, брат, Батко. аз сега ще го добавя и... Ай. Не бе, извикай го батко си. Аре, случи, извикай батко си. Извикай го. Коя си е? Да, искай го да го надвини тук. Да го видя колко е силен. Чай, сега викам батко ми. Чай, сега идва момчета. Котат къмчета. И че не езикам брат ми и аз и той да говорим, искаш? Ай, хубаво. Та щупя. Ама аз ще го напия. Ай, видя ли батко ми, бе? Да, е. Ей, той брат ми на 21 момче. Ти, бе, няма 20. Чакай, бе, той брат ми не е Ники, бе. Кой е брат? А? Кой е брат? Няма ти кажа. И брат, не се викаш Томов ти, брат, после работа ти, брат. Да, той Томов. Той не ти биш брат в тиеца. А? Не ти биш брат в тиеца. Не, бе, ти чуваш ли, бе? Аз чувам, а той ти май чува. И хора е много. Да. Много тъпи хора има. Петър хак. Кой? До сега проверяха как съм хакове, момче. До сега проверяха, ти май нещо се бъзка с меня. Сега се бъзкал с гор. Защото тея Гъма Про, те ме проверяваше и аз разбрах тогава, че Гърото и Гъма Прото са брат и сестра. Да, ама. Живееш, бе. Питай него, бе. Абе ти къде живи? Няма ти кажа. Йоран. Що забрави къде живи? В Гърция или в Казахстан, не спомням добре. На Гърция. Ма. От кой град? От кой град? От кой град беше? От София или от Лондон? Къде живееш? От кой град? Какво? От кой град живееш? От София или от Лондон там? Не, аз съм в Кавала, в Гърция в Кавала. Не, наистина, този път без бързо. В Гърция живея в Кавала. В Камала. Димитров град ли е? Да. Няма. Ами, сега ще кажа на другата да задача на почта, сега да не знаеш и иначе. Я пак да те